Здравейте, приятели! Добре дошли във втората част на видеото за сватбата, информацията и цените, които ние платихме. Надявам се първата част да ви била интересна. Ако не сте гледали все още, влезте в канала ни, намерете първата част и я гледайте, защото наистина доста интересничко. Преди да продължим напред с видеото, ще ви помоля да се абонирате за канала ми, натиснете и камбанката да получавате известия, като качвам нови видеа. Снимам всякакви видеа за пътувания, влогове свързани с ежедневието и общото интересни неща. Влезте, разгледайте и може да си харесате нещо за вас. Харесайте видеото накрая, ако ви е харесало и оставете някакъв позитивен коментар, усмивчица, сърце, каквото и да е. Моля ви, не забравяйте да го харесате наистина, защото по този начин показвате на YouTube, че видеята ми са готини и да ги пушни малко алгоритъма, да ги представи на другите хора. Благодаря ви предварително и това е. Да започваме или по-скоро да продължаваме. Говорих за подаръците, говорих за алкохола. Да кажа сега малко за окрасата на колата. Нашата кола беше винтидж кола, една Волга, която е на съседа ни Здравко. Ние с него буквално сме къща до къща, делим една ограда и съм израснала с него. Много сме си играли като малки и цял живот се разбираме много добре. Той реши да ни направи сваден подарък, след като го помолих, ако може да ни закара с неговата кола, защото наистина е... исках такъв някакъв ретро вайб да има. И той се съгласи, като за колата... Буквално аз съм показвала в един стар влог как купихме една лепенка Just Married за задния... за задното стъкло на колата. Беше 1 евро намалено в депо. И отстрани, само на задните врати, ще ви сложа снимка ето тук, сложихме изкуствени цветя, които имахме в къщи, така че свестихме и от декора на колата. Тя самата кола сама по себе си беше специална, така да го кажем. Нямаше нужда от кой знае колко. Стана семпло и добре изглеждаше поне според мен и според моите предпочитания. Друго нещо, което си направихме сами за декора, беше таблото с списъка с гости. Ето ви една снимчица как изглеждаше то. Беше върху едно стъкло, което намерихме, имахме налично всъщност. И върху обикновен лист хартия А4 просто изпринтирах номерата на майстите в съответния шрифт и размер, който искахме. Малко отне време, докато нацеля точно големината, която трябва да е. След това с восъчен печат, който восъчен печат ни свърши работа за много неща, не само за поканите. Ги запечатахме на самото стъкло и след това Александра с нейния кръснопис написа имената на абсолютно всеки един гост. От нея много време. Много съм благодарен, че ни помогна с това нещо. Тя ни помогна с много други неща. Просто приятелите ни са страхотни, наистина. Особено ако искате да имате бюджетна сватба, наистина ви трябва талантливи хора, за които ние сме много благодарни, че имаме в живота ни. И не знам за кой път вече казвам, че съм изключително благодарна. Следващото нещо беше табелките с номерата на масите. Аз се инспирирах от Pinterest. Исках такива мраморни камъни, върху които да сложим номерата на цифрата, номерата на масата. И тези мраморни плочки ги взехме пак за без пари. В Кърджали има един производител на мрамор, който... не знам, прави надгробни плочи, правят най-различни неща. Ние, понеже правихме ремонти по вкъщи и санирахме къщата ни и примерно первазите на прозорците са с мрамор и всичко купувахме от тях и знаем, че те отвън на склада имат един контейнер, в който хвърлят малки парченца, които бяха перфектния размер просто за това, което ми трябваше. Някои бяха прекалено перфектно отрязани, примерно провъгълни или квадратни, аз исках да са малко по... натурално изглеждащи или не знам точно как ги опиша. Бяга ми сега думата, да съм седяла и един в друг съм чукала мраморите буквално, за да изглеждат малко по-така загрубели. След това ги измих и пак по същия начин, с същия шрифт, както с таблото списъка с гости, ги изпринтихме цифрите на масите, на номерцата на масите и ги запечатахме с восъчния пистолет. Получи се доста добре това нещо. Друго, какво направихме ние? Да, за самия коктейл, понеже имахме и коктейл по време на изнесения ритуал, да може гостите да се освежат примерно с вода или пък шампанско имаше, нещо, което ни разрешиха също да направим в магаза, за което сме им много благодарни.
Много добре се разбрахме с този управител там. Направо Дурмуш, shout out to Дурмуш. Наистина, отворен е за всякакви идеи и желания и иска наистина да ви помогне да направи нещата по ваш вкус. Аз имах толкова горчив опит с... Знам, понеже ние обиколихме доста сладмини салони, за да видим какво ще ни предложат и какви са им условията. Беше едно от първите места, които видяхме и останахме толкова разочаровани от управителя. Просто такова отношение. И то това ти е първата среща с него, разбираш? И той трябва да се опита да те впечатли по някакъв начин, да те спечели като клиент, а той... Не, не може. Това не може. Това не може. Ти какво? Сервитьорка ли си? Защото аз му казвам, имам визия за това как искам да ми изглеждат масите. Нали, работила съм... Той това не го знаеш, преди да попита ти какво сервитьорка ли си. Нали му казах, че имам визия за това как искам да са наредени масите. И той като ми зададе този въпрос, викам, да, работила съм в кетеринг фирма в Германия много дълги години, нали, 2 години. И то, колко съм работила само аз и знам. В смисъл, както съм ви казала преди, на такъв курс в Рисък и Бешефтикунг договор бях само 70 дни в годината, но съм ходила на много сватби и много май съм наредила и наистина знаех как иска да изглежда, но просто с това държание викам, да, запазете 10 юни, защото той, да, сега да запазим датата тук в тефтера, да запишем. И аз викам, запишете, обаче ще ви се обадим да ви потвърдим, нали, дали със сигурност я взимаме. Буквално след 1-2 дни се обадихме и казахме да я махат от тефтера им и че освобождаваме за някой друг. Затова ви съветвам, като си търсите място за сватбата, просто колкото и добре да изглежда, ако персонала не е добър и ще ви трови нервите от самото начало, наистина не си заслужава. Затова съм много благодарна на Дурмуш, че така откликваше отворено за всяко едно нещо, което искахме. Примерно за светлините също не желахме да има такива лилави, розови прожектори. Искахме да е сама натурална светлина, топла, такива лампички имате много красиви в маказа. Искахме да е само това. И тук да, няма проблем, ще ги изключим просто тия, докато пак правя съпоставка с... Не, разбира се, че не може. Те са свързани всичките едно към друго. Окей, като не може, не може се та. За всяко нещо все пак си има клиентела. Ние си бяхме за маказа. И още нещо, само да кажа на... Тия столове с тия облицовки, да ги правите, това е много 2000-та. Замисляте да измислите нещо друго. Хубаво, имате големи претенции и всичкото ви е много скъпо, но... Трябва малко да се интересувате от тенденциите и това, кое изглежда добре и кое не. Sorry, not sorry. Hashtag sorry, not sorry. Така, докъде стигнахме? Имаше нещо в маказа, което много ме притесняваше и дразнеше. Това бяха покривките. Ето така изглеждаха техните си покривки. За съжаление, не можеше майстите да останат само по тази долната, която виждате. Те бяха седено като една долна облицовка на самата маса и върху нея сложена покривка друга. Това е единственото нещо, за което ни отказаха, пък и то нямаше как, защото тези долните покривки са много специфичен материал и много лесно се лекьосват. И колко сватби са преживяли, само те си знаят. Но да, имаше лекета, затова трябваше отгоре да има друга покривка, с което се заехме ние и пак с връзки и контакти открихме хубав плат, много плат, бял. Топове платни даде един човек за много малко пари, но сме благодарни на него. След това ги дарахме на една шивачка да ги направи и така ние си ушихме покривките. Имаше опция да наемем, но тогава трябваше да дадем по 10 лева на покривка, което беше 45 маси, 450 минимум. 45, не, повече маси, със сигурност бяха повече маси. Но луди пари щяха да ни излезе на тия покривки, то за наем. Разбирам да ги купим след това или да ги препродадем, или пък ние да ги даваме под наем. Както и да е, нали, после прежалват, но да дадеш толкова пари за наем на покривки не става. Та, при нас шиенето на покривките излезна 145 лева, като имахме 12 големи покривки, 70 на 280 и 13 малки покривки, 70 на 160, което на мен ми се вижда много добре, поите ни го дадаха за 100 лева също така. И за 250 лева си оправихме въпрос с покривките, общо заето.
Така, сега да кажем за сватбената ни торта. Не сме държали да е нищо особено. Пак супер семпла, беше на 3 етажа. Общо 50 или 60 парчета излезеха от нея, но ние имахме пастички в менюто, което вече влизаше към, нали, менюто на всеки гост. И тази торта беше с цел само да се разрежи, да опитаме, нали, по едно парче с Сашо, и след това я дарихме на един център от семейен тип за настаняване на деца с увреждания. Всъщност от Маказа ни предложиха да направим така с тортата, защото първо, че не е много удобно да се нарежат парчета за 180 гости, ще се разпаднат, няма да изглежда добре, а така от Виенската сладкарница ги правят тези парченца да си изглеждат хубави, нали, като пастички, малки тортички. Дават ги на Маказа. Маказа ни казаха, че ги поръчват от Виенската, затова казаха, ако искате торта да е със същия вкус, като пастичките към менюто, които влизат, я поръчайте оттам. Ние викаме добре. И очаквахме тази торта да ни излезне много пари, защото все пак сватбена торта. Но торта на 3 етажа, бяла, беше такава с перлички. Ето една снимка. Наистина изглеждаше много добре, не по мои вкус и предпочитания. И беше само 120 лева, като също така трябваше да дадем още 60 лева за самата поставка, която държи тортата изправена, за да не падне. И след това това капаро си го взимаш, след като върниш обратно това нещо от тортата. Сега скачам набързо да ви дам идея за подаръци за шаферките ви. Ето тук ще оставя как изглеждаха техните подаръци. Такава кутия, вътре с гланц на Кико Милано бях сложила, същичка на Дайанки Кендълс, също шнола, гривнички и спрей, мисля, че на Марио Батеско. С друго нещо в момента не се сещам, но вие ще видите на снимката със сигурност. Друго нещо, което исках да им прибавя към кутиите, беше такъв сатенен халат или пък сатенена пижамка, но за съжаление бая пари излезнаха тези кутии сами по себе си. Да, беше бюджетна сватба, както казвам все пак. И също така му ставих малка картичка с мили думи, персонализирано към всяка една от тях, и много се зарадваха момичетата. Вече съм на втория планер, между другото, един я го прелистих. Маказа също така предлагат, ако искате, дегустация на менюто. Ние нещо не се бяхме разбрали, ние бяхме оговорили всъщност какво ще е менюто, но Дурмушавно си помисли, че искаме да правим някакви промени и направихме една среща, а ние реално искаме да отидем за дегустацията на менюто, да пробваме менюто. Та там говорихме, да, нормална среща имахме с него, говорихме, той вика, това ли е? Ние викаме, ами ние реално дойдохме за да пробваме менюто, дегустацията направим, и той, оле, така ли, много се извинявам. Стана, отиде, влезна в кухнята, за нула време ни направи платото за деликатеси, първо, второ, трето ядене, всичко за нула време наистина. Салатата ни направи, предясното ни направи, основното ни направи и всичко беше много вкусно, разбира се. Нашето меню беше гръцка салата, за предясти имахме тиквички с млечен сос. Основното ни беше пилешко с сос, холандес и топка картофено пюре, и за десерт имахме тази сватбена торта, като допълнително на 4 човека се падаше една голяма бутилка вода, по 2 безалкохолни на всеки, също така купичка с ядки и плато с деликатеси. Това бяха нещата, които бяха включени в менюто. В Маказа абсолютно всичко, значи менюто, хотела. Като за хотела искам да кажа, че някои гости си поеха, повечето гости си поеха нощувките сами. Ние поехме само на най-близките ни, разбира се, и на хората, които са ни свършили супер много работа за сватбата съответно. Целият хотел там излиза 1800 лева. Изнесения ритуал заедно с коктейла в Маказа също си има цена. Изнесения ритуал мисля, че е 200 лева. Това е за да ти предоставят там място в градинката, да ти наредят столчетата и не знам какво още влиза в тези 200 лева. Или може да се бъркам тук с цените. Отделно коктейла, зависи за колко души. Мисля, че и то излизаше към 200 лева. Абе, общо май 400 лева излизаше цялото нещо с изнесения ритуал и отвънка обслужването на хората, водите, шампанското. Те бяха в такива чашки за еднократна употреба с столчета. Мисля, че
имаше и стъклени чаши, не съм сигурна, там вече не знам много какво се случваше, но общо всичко в магаза ни е излезнало 11 580 лева. Ние си бяхме купили заря и бенгалски огън. Зарята беше за рязането на тортата, тя беше 160 лева за 2 минути заря, беше прилично, хубаво. Не е някаква супер грандиозна такава грамаданска да продължава много време, но пак беше хубава, станаха много хубави снимки и бенгалския огън сме дали колко? 20 лева за бенгалски огън. Пак станаха много хубави снимки, препоръчвам. DJ-а беше 1200 лева за 5 часа, мисля, че. И след това допълнително по 100 лева на час. Като диджея ние го освободихме в 2 часа, а пък самия ресторан го освободихме в 3 часа. Бяхме наели гайдари, които тръгнаха от апартамента на младоженца, отидаха с него и неговата рода съответно до магаза, за да вземат кумовете. Оттам дойдоха към вкъщи да ме крадат. След това отидохме до църквата за църковния брак и гайдарите ни чакаха още малко и след това въртнахме едно хоро в двора на църквата се едно. Те също ни бяха познати и хубавото при тях беше, че има един Васко, който всъщност е Васко Гайдар и аз му викам. Той си е гайдар и също така преподава на малки дечица. Та единия гайдар беше 8-ми клас, другия 7-ми, а другия, не знам, Иланчо, на колко е, мисля, че на 10 или нещо от сорта, ако не се бъркам, да не се бъркам. Но да, много е сладко и са много талантливи деца. Фотото и видеото ни излезнаха по 3300 лева. То при тях е за 10 часово заснемане и при фотото и при видеото и след това има овертайм. Не съм сигурна по колко беше, но ще намерите цените и на Долата Редит и на Вероника Любенов в описанието долу, ще има линкове към техните сайтове. Мисля, че сме почти към края на това видео. Просто искам да ви предупредя, че ще трябва да имате много търпение и просто трябва със желание да правите абсолютно всичко, защото малко е overwhelming, дет се вика. Ако не можете да го издържи психиката, по-добре не се захващате, наймете професионалист да го направи това нещо, защото ще има много списъци с неща. Последните 10 дни от сватбата аз и Сашо бяхме наистина като луди. Всеки ден се случваше по нещо, имахме по 30 задачи в списъка за абсолютно всеки ден от последните 10 дни. И на телефона само се очекваше всичко, кога, къде, какво трябва да се закара и не се не трябва да пропускаш нищо, за да може всичко да е просто идеално и перфектно, както си го представил. Ние имахме подробен списък за това как искаме да протече сватбения ден, като нали пак е подробен, но е ориентировачен, защото никога не се знае. При нас поне нещата се случваха малко по-бързо от това, което ни беше в плана и графика за деня. Да, хубаво е да имате ориентировачно, просто знаете по час, по минута, кой къде да е, кой какво да прави, да разпределите задачи на шаферите, на шаферките съответно, на кумовете, кой какво да вземе. Просто знаете, че този ден е много важен и за най-близките ви, за семейството ви и те изгарят от желание, повярвайте ми, изгарят от желание да ви помогнат с нещо, така че не се нагървайте с всичко, ами просто бъдете малко като менеджер на този проект, така да го кажем, и раздавайте задача на всеки, така и на ваше ви е полезно и за тях ще е много вълнуващо да участват в организацията. Имахме също така, освен протичането на деня, си бяхме направили списък с песните, макар че нашия диджей не искаше списък с песни, но примерно за вървенето към олтара бяхме избрали песни, кой на каква иска да влезни, за първия танц съответно много ясно, че ще е вашата любима песен. И да, някакви специални музикални предложения, ако имате, също е хубаво да му ги дадете. А за водещ на изнесения ритуал беше Сунеер. Той се справи много добре. След това всички казаха, леле, този Сунеер, как успя, толкова забавно да го направи. И просто когато е някой близък до вас, той е все пак най-добрият приятел на Сашо, а и на мен ми е супер добър приятел. И да, добре се представи наистина, вдигна така тонуса на настроението. Малко забрави да каже, може да си имате булката и сега само седи и вика, може да си имате булката и той, да, да, може. И тогава се целунахме, обяви ни за съпруг и съпруга и каза, и сега пръстените.
А то реално вече трябва да имаш пръстен, за да си обявен за съпруг и съпруга, както и да е, това са някакви такива малки подробности. Но пък, въпреки тези малки гафове, така да ги кажем, това им беше чара на деня и на всичкото. Беше много хубаво, наистина, хора. Просто беше уникално. Тук имам една много страшна рисунка. Но това е графиката ми за изнесения ритуал. Мама каза, че прилича на обезно човече. Да, просто първо направих арката тук, но после реших да измисля тук. Това е сонер в центъра. Какво пише тук? Верка, Миро, момчетата, Сашо, Женя, момичетата, столовете и пътеката, по която да вървим. Но има всякакви неща. Тук може да видите грубия чертеж на менюто, това как да изглежда. Имаме спане, имаме списъка с гости още веднъж, кой къде да седи, кой на коя маса да седи. Затова ще ви отнема също дълго време, може би ще е добре да го правите с родителите си даже. Питайте ги за съвети, ако има хора от родата ви, които те познават по-добре от вас и знаят кой с кой ще се разбере, защото все пак целта е всеки да си изкара добре и да седи там, където ще му е приятно и с който може да си говори по време на вечерта. За цените за църковния брак не съм много сигурна, понеже ние се венчахме в Свети Йоан Предтеча, той е средновековен манастир, датира още от 4 век, много е близо от родната ми къща и ние се черкуваме там, когато си бях в Кърджали, всяка неделя бяхме там и просто сме си близки с отеца и той също беше поканен на сватбата със семейството му и това беше подарък, който той направи за нас. Друго ще ви трябват питки. Просто като почнете да организирате, съм сигурна, че дори да съм пропуснала в момента нещо, ще научавате всичко в движение, както беше при нас. Относно питките, солени, сладки, колко трябва да са, за къде ще ви трябват, мед ли ще ви трябва, сол ли ще ви трябва, някакви такива неща. Каквото идея съм сигурна, че ще се справите. Не знам колко време говорих вече, дано да не сте се отекчили и това видео да ви е било полезно. Аз наистина много се притеснявам да не съм пропуснала нещо и някого. Искаме да благодарим на родителите ни, Севдето, Севделин, това са родителите на Сашо, моята майка Стойнето и тати Боби, че ни подкрепяха, че бяха до нас за подаръците, които ни направиха. Наистина сме много благодарни, че ни дава такъв старт в живота. Ние искахме сами да си финансираме сватбата общо взето. Почти успяхме, но все пак те като родители искаха да ни зарадат с подаръци, но съвсем нормално. И така, просто сме много благодарни и винаги ще ги обичаме. Това е! Благодарен сме също така на приятелите ни за 100-тен път, на познатите ни и на всички, които бяха до нас в този прекрасен и важен ден за нас. Пожелавам успех на вас, мили двойки, булки, младоженци или пък кума, шаферки. Смятам, че това е наистина един много вълнуващ ден в живота и самата организация е още по-вълнуваща даже от самия ден, защото деня минава толкова бързо и неусетно. Слушайте себе си, не слушайте някакви негативни неща, които се опитват хората да ви стълпят. Бъдете по-лока, така да го кажем, по-отпуснати, спокойни. Абсолютно всичко ще е наред, обещавам ви. Само не се притеснявайте, не се спичайте за някакви неща. Всичко ще е наред и по план. Благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се да ви е било полезно. Ще се радвам да се абонирате за канала ми, ако все още не сте. Натиснете и камбанката да ви идват известия, като качвам нови видеа. Харесайте видеото, ако ви е харесало. И мисля, че това е всичко, което исках да кажа. Обичайте се, това са едни прекрасни моменти и честито на всички бъдещи булки и младоженци. Сега ви оставям да гледате 40-секундния трейлър, който Ангел направи.